Здравейте! Днес се намираме на най-важното събитие, организирано от ARBI, а именно обсъждането на предложените проектозакони за посредническата дейност при сделки с недвижими имоти. Целта е ясна – създаване на устойчива бизнес среда с прозрачни правила и без нелоялни практики. Днес брокери от цялата страна се събират, за да обсъдим основните предизвикателства, които седят пред нашия сектор. Здравей, Веси! Какво според теб трябва да се случи на това събитие, за да го определиш като успешно? Аз мисля, че самия факт, че се събрахме над 600 човека на място и онлайн е абсолютно достатъчен, за да кажем, че ние успешно сме започнали това, което планирахме. Все пак имаме и няколко основни цели, които са на днешното събитие, и това е да извлечем обобщена информация от това, от какво има нужда бранша и също така какви са конкретните препоръки към настоящите предложения за законопроекти. Хубаво е и че събитието се излъчва и онлайн, за да могат колегите, които не са успяли да дойдат днес на живо, да могат да гледат и да се включат с техните въпроси. Да, точно така. Осигурили сме тази възможност, защото ние смятаме, че бранша не е само София, той е в цялата страна, така че хората, които не могат да дойдат днес, могат да присъстват онлайн и, както казах, да задават своите въпроси. Днес смятам, че ще намерим една обща цел и това е добруването на бранша ви. Искаме да се въведат етични стандарти, да застраховаме нашия професионален риск и да дефинираме ролите на участниците в процеса при сделка с недвижим имот съобразно тяхната квалификация и опит. Ние смятаме, че правилната позиция е професията брокер да си остане свободна професия. Как виждате бранша спрямо вашата визия след 5 години? Аз съм реалист, Да? но вярвам, че приемането на такъв закон до голяма степен ще повиши доверието в брокерската професия, ще повиши имиджа на професията и това ще доведе до ползи във всички страни. И на потребителите, и на държавата, защото ще има по-голяма събираемост на данъци, и на нас, брокерите, защото ще имаме повече работа. Искрено се надявам бранша след 5 години първо да бъде наситен с хора, които са професионалисти брокери, хора, които имат ясна визия за това как се посредничи при сделки с имоти. И клиентите и потребителите на тази услуга вече да ни хвалят и вече да ни търсят сами за техните нужни потребности, а не да се налагат да опровергаваме някой, че не сме лоши, че не сме измамници или че не взимаме само пари за разходка. Не трябва да разделяме бранш. Имаме достатъчно хора, които не нахаресват. В един момент се опитваме от 0 регулация с едно движение да достигнем до 100. Първо, за мен това е невъзможно и второ е пагубно. Ние се бориме за намаляване на административната тежест, а не и за нейното увеличаване. Основно това, което се оплакват клиентите, това е как да научиш някой да бъде почтен, как да го научиш да бъде честен, да бъде отговорен, как да научиш някой да не гледа клиента си като банкомат и като едни 3% комисионна, как ще научиш някой да си свърши работа професионално и до край, а не да избяга след предварителния договор, след като си е получил комисионната. Не казваме, че ограничаваме хората, напротив, даваме им възможност, ако са завършили една от всички тези специалности, те да придобият по право правото да упражняват тази професия. Кои са най-важните проблеми, които закона трябва да реши? Най-важните проблеми, които трябва закона да реши е, според мен, регулацията на работата на брокера и ангажимента на агенцията като точка 1 и второ етиката между агенциите и работата като съвместна дейност, защото това са основните проблеми според мен в бранша. На пазара има много брокери, които са така наречените куфарни брокери, които работят, как да кажа, малко в сивия сектор, сивата сфера, публикуват фалшиви обяви и подвеждат клиентите. По някакъв начин трябва да се ограничи присъствието на подобен тип брокери на пазара. Фалшиви обяви много. Как ще гоним такъв тип обяви в социалните мрежи, които свободно дават публикуване всякакъв тип обяви? Нашата концепция предлага контролиращи орган да бъде браншова камара. Самата агенция да си повишава имиджа и престижа
като регулира дейността на брокерите, за които отговаря. С какво чувство ще си тръгнете от днешното събитие? С какво чувство? С надежда. С добро чувство, тъй като виждам доста хора, които искат да направят промяна в бизнеса и смятам, че с общи сили ще успеем. С смесени чувства. Хубавото е наистина, че се започне някаква дискусия. Дано да продължи в правилната посока обаче. Събитието за обсъждане на законопроекти приключи и можем да кажем, че ние преизпълнихме очакванията, които имахме. Освен, че отворихме много широка дискусия, предизвикахме изключителен интерес. Хората бяха в залата час и половина след определеното време и в крайна сметка имаме и реални резултати за това, че трябва да продължи диалог, за това, че всички организации и агенции са готови да разговарят и да дават конкретни предложения за това, което предстои. Едно от най-хубавите неща във връзка с целта е, че се чуха всички мнения, смятам доста равностойно. Чуха се мненията на единия автор на законопроект, на авторите на другата проектоконцепция, чуха се мненията на малки агенции, на големи агенции, на портали, на средни агенции. И всъщност едно от хубавите неща е, че освен, че се чуха, има единодушие вече по доста въпроси за качеството, за противодействието на неетичните практики и има покани за следващи срещи. И ако мога да добавя, сега ни предстои много сериозна работа, за да можем да отговорим на всички тези въпроси, които са зададени. На много допълнителни въпроси ние не успяхме да засегнем днес. Например, каква е спецификата между това дали работиш в София, дали работиш в друг областен град, малък, голям и така нататък. Имаме много работа, но важното е, че направихме днес първата голяма стъпка.